Здравейте, подкачта! И сме на гара Враца и с Birdwag. И това е Birdwag 2654. И това е 2654 от Варна за Белослав, Повеляво и така надолу. Ето. Ето. Хора. Ето подкачта. Това е първа класа. Опа. Ето. И това е четвърти вагон. Ето. И ето го влакът, дълъг е и харесайте се, абонирайте за канала. Чао!